Дечки, сега снимаме Майнкрафт и направихме ние кутя, ама малечка, вака. Се извинувам, защо е малечка и сега да го направим онакви отгоре, koje ги знаете, нико заседени, да му се направи по-хубава да е кутята. И сега да идеме во... Нема во survival толкова креативен. Ей, дожд върни, айде излегваме во дождот. Чекай се сатумбам тука, човек дечки. Дърво. Чекай, чист да го вратим. Да ми влезе нещо, ако е тежко. Айде идем от... Клави. Ай, сега ние да гледаме. И се качихме кревета. Да не Дечки, знаете, аз отивако си направих. Зако се загинам некъде, за да го видам ова црното и за да я найдам кутията. Ова да е кутията, да, точно. За да бараме от... Чекай, какво бе? Црна ке бараме. Дай да видим... Е, тука. Ева, какво ми трябва. Брато, ти по две ми даде. Пак реко... Ай, ще се види. Най-големите глупости ще ме нервират дечки ми рекламите. Айде бегайте. Е, сега ке видите уба. И реклами и глупости. Инста, бегай бе, брат. Се ме зафъркна. И еве, Craft World. Не можем да речем. И айде да идиме. Сега ви рекламите ми изпорасипаят. О, орлико, дето е дола. Или айде долу. Пак реклама, айде бегай. Не може да се търпи, дечки. Кажете, премного ви нервират реклами. Нека пиши некой во коментари кой нервира рекламите. Брат, скукни. Айде бе. Защо бете? Айде бе. Ете ги поправихме се. И сега къде да не знам какво се правеше. Да се... Брат, право, знаеш? Право. Брат, право. Е така. Айде. Айде. Чуя, дечки. Дечки, дали гледате дека се направи вака? Или вака треба, господи. Айде. Абе, брат, от превъртено го направи. Или така треба, не знам. Айде, вака треба, айде. Идеме. Тук е така треба, аз съм глупак, дечки, аз съм бил. Да не сметат овие стъклени, бе. Така да те види. Дечки, можеш утре или по-после да играме с некоя страшна игра, ама Слендрина в ова. Какво се викаше Хоум. Во голямата кутя ще има гушене от овака. И то. Абе, оти, брат, ми се въртиш. Ево дно пак ми се напрети. Се изпорасипав, дечки, да знаете. Чекай да го направим. Бе, айде. Ме изненервирай. Айде сега да си го вратим. Оба. Айде, бе, брат, айде. Аз ова ке очекам да се прави. Одно пак, не. Ай, без нервози. Само прави си да видите. Напишите ми да гледам всеки час се слуша. И аз морам да се дирам малче вако, за да ме слушате како. Напишите в коментари време. Ой, още доктор се спаси в дечка.
дали намали или не намали. Айде, сега. Vaka neka bidi, ajde. Ne vjerujem, pusta dečki imaju nekako nije. Aj si be ovako. Bak. Kad treba da si kovam jadenje, nisam čisto. Kad treba da kovam jadenje, pa mi to kuda. Evo ti nekog često i dogovore su napred. Ajde. Da ne ima? Nema jadenje. Ajde daj se totalno i sad izmrzam jadenje. Ajde dečki sad ideme da zememe jadenje. Kaj imaš jadenje? Tukaj ima. Ova mi treba. Ovako mi treba. Ovako ti dve mi dava više. Ne znam što ne dava. Ispora sipamo sljedeće. I ovako. Čekaj da nimam za pranje. Imam dobro živo mislim ti taka. Si odi работата. Така се прави, не. Така ми го дай. Тук ще знам и аз. Леп. Ще вземам леп. Риба. Откъде сакате? Дайте за да плавате по-добре. Айде плаваме. Чекай мобни зони. Леп. Dečki, videla mislim nema da bi baš toliko interesno koliko što znam jaz. Aj, da se posmejem, ne što to se... Što se bratovje? Bez da nervira, cijel dan mi izlegva brat. Dečki, izvinite vaka što sad ne sumam na uvama. Sad kaj sam sumam jaz. Sekogаш sam ovako to. I sad, ajde se napravi, ne, to ovako, pa ovako. OTK. Options. Ne, survival. Back. Ajde. Evo da si pogledame dečki. Vidite dečki šubo je napre. Pa drugo ne znam. Evo si poskokame malce i ona. Ne znam, ti treba pojke glas da se sluša na ovaj rekordov. Kako ne znam, ona settings će proveram tamo glaso kako treba i that's the game. Pak reklama bega je, ej. Dečki, pamtite koja snima včera Slendrina i ko mi izlego je vakvi, a sve su crvenom izlaze. Sada сега što se premesti. Ajde. Me nervira igrata. Hajde dečki, čao. Sve me iznerviram, se izvinuvam. I moram glasat za vikanje da ovo popravim. Ajde, čao dečki. Subscribe-nete na ovaj kanal, lajknete i pišete v komentari. Se izvinuvam, dečki so promašli. Komentari i lajknete i to što znajte, dajte. Ajde, čao.